И здравейте, хора, аз съм Антуан БГ и днес ще снимам на Minecraft Bedwars. И да, на FIFA Mobile вчера имаш епизод, днеска също предполагам. И да. Днес ще снимам нещо. Capture the flag 630 square. What? 625. What? That's a level. Level this account. This account isn't classic. Get diamond, take down. Okay. Не искам да съм тук, вижте хора. Влезнах си някъде да лусне. Искам да се влезна без лакс. Плиз. Окей, окей. Влезнах си без проблем, не знам как. И когато започне играта, ще се завърна. И хора, запръщаме се, започваме играта. Играем на мапа Брик. С ето тези пичове, с този пич и с този. Ай, добре, тебе. Къде си? Оп, един лев. Значи сме трима. Един пак ще бъде. Поне, така мисля. Как ще разберем? Айде започваме път към мит. Оп. Сега ще бъде така, пък после ще го оградя за дворно. Това да се планирам за после. Но ще скоча да скоча това. Да, след кой ще си пахне. Той ми пуска търши. Аз ако трябва ще отида да помагам, но не виждам за какво. Ау, не видим, мрази ги тия. Стана ми малко дрезга. Гласа ме оправи ми се. Оп, трябва да... Оп.
нещо друго. Преди обаче първо аз ще се бронирам, пък после ще го мисля. Не има другия. Там се двамата, де? Убиха се, убиха се, де? Мислим вече 8 айрон. И сега се планирам. Да, така се отиди. Сте малко тук. Остави. Остави го, плиз, оранж. Той какво трябва, това по-честна каста. Сега ще видим. А, той се обърна. Не се дай бог. What? Не ще го избута от това. В момента хора е 8 часа. Това видео не знам кога ще бъде качено. Зависи. Се, какво ще правим, не има лод. О, той има стол меч, браво. Първо има киркочка. После два блока. Не, обсалам така го. Пода сега. Ето късан стар. Защото в момента нямам друг блок. А, имам кой каза. Аз тук се бърнем, за да мога да апгрейдна и цвето. Аз вече съм се бърнял. О, а бутъщата съм забрал да се. Спорта е обаче се взема. Ама. За спешни, за неспешни случаи. Така. Също и тази храна се взех и... What? Кой ме бие? Кой ме бие? What? Кой ме бие? What? What? Кой ме бие обаче? Не мога да разбера. Не сме пърпал, ама кой ме биеше? Не знам, това бъдем. Къде ги виждам? Чупиха яйцето. Фак, чупили са ми наистина яйцето. И да, хора да си яйцето. Това става трудно. Ще видим дали ще стоим да се отпадаме. Знаеш, първо ако не жертва са ти. Но няма толкова.
Turno do Rasputã. Ora, já vi ter soltado essa cebolinha. Nossa, eu não tô falando aqui. Não, está. Mas quando eu tô aqui, ó. Ninguém amei ele, se eu tô com o avato. Só que eu acho que ela pode ser. Algum chupo aí na tua frente. Vai, vai. Tem que fumar. Longa. Não, pozulam. Olha. Не поняла доля вечер. Что на хасам? Крина. Хоть мы сейчас что-то aí, bitch, postando. E deu fora. Talvez tu se no server. Talvez tu veja играть на краю. Как ты видишь, ты меня не me убиха, но по някаква причина сервера ме дисконектна. Долу в описанието ще сложа IP-то на Mineplex. Само да погледна така беше. Само да погледна. Да, IP адрес. Значи. .com. Yes, I've already been at. Save from Google. Ой, сега ще се завърна. Оп. Така, готово. Пахаме го. Стигнем какво искаш. Ой, сега ще се върна.
И хора, завръщаме се. Искам да ме отваря. Да, това е. О, даже вече се го оправи. И може би ще играя пак в това. Тук. Да, хора. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, дайте един лайк. И се абонирайте за мен. И до следващия клип. Чао!